Нови такси за използването на пътищата в Сърбия от автомобили с чуждестранна регистрация влизат в сила. Таксата за автомобил от Белград до Ниш, например, която до сега е 6,5 евро, вече става 7 евро. Новите цени за чуждестранни коли се въвеждат с цел съгласуване на тарифите с курса на еврото. При изработването на старата тарифа цените са били изчислени по курс 1 евро за 120 динара от 13 ноември 2014, а новите цени са съобразени с курса от 10 септември 2018 1 евро за 118 динара. Според новото решение цените в евро ще се закръглят, както следва от 1 евроцента до 49 евроцента се закръгля на 0,50 евро, а от 51 евроцента до 99 на 1 евро.